Днеска специален гост е Върколака, който може да го виждате в аутсайда. Кис! Значи, не знам той кога си качи клиповете. Нека да му поеди не съм виновен за това. Можеш да виж, има да към неговия канал долу и да гледате клиповете, които направихме аз и Данчо, заедно с него в неговия канал. Те ще заповядат. Играта е... Играе се от трима, прости правила. Ако казвам, например, не съм пикал в мивка, ако си пикал, дигаш си ръката, ако не си, не си я дигаш. И Данчо ти започва пръв. Не съм убивал човек и съм го вкарал към ръката. Какво трябва да направим за не съм? Да не дигаш? Да не дигаш! И тигмата ли вече този е честен? Тигмата ли сме го правили? Правил ли си го? Не съм го правил. Трябва да смъкваш. Да убиеш човек и да го пъхнеш в канавката. Да, не сме го правили. Да, ясно. Сега съм аз. Никога не съм ял жълт сняг. Честно не си ял жълт сняг. Какво? Жълт сняг. Ял ли съм или не съм? Не съм ял жълт сняг. Ял съм. И аз съм ял. Тогава пък кой? Аз съм ял. Тогава не дига. Ти не си ял, нали? Ако не си ял, няма смъкваш. Не съм ял. Искай луди, аз съм махам от тук. Сега си ти, не съм. Аз нямам такива въпроси. Не сме ги правили. Яли ли сте? Не съм го там. Срали ли сте отвънка и някой да го е видял? Явно тримата. Ема беше приятел му видя, не някакъв чуж човек. Предпочитам човек. Не ме видя задника, видя, че Предпочитам някой... А той се реши в комин, да знаете сам. Валю. Влад? Сега си ти. Не съм изнасилвал жена бременна. Вие не сте честни, бе! Вие не сте честни, аз съм махнал тук. Къде? Аз честно човек? Да. Бременна. Една и съща. Двама да го правим. Бременна? Да. Аз не съм. Никога не съм... Кефа с това направо. Никога не съм скачал от втория етаж в снега гол. Втория етаж, го не съм. Честно, ти живал ли си живот? Да, Не от втория етаж, скачал съм от други високи места, не от втория етаж. Ето, не значи високо. В смисъл по-високо от втория етаж. Гол! Да, сняг. Чора. Не, повече от този. Миналата година, като имаш супер голям сняг. И аз Данчо бяхме и те. Между другото не съм познал с тях. Сега си ти. Амка му. Еба ли сте без кондом? Не съм изгарял жив човек. Не съм. Имаш ли живот, социален живот? Излъж навънка при хора. Ти изгаряш жив човек! Живот! Човек, аз съм махнал това видео. Мога ли да съм махнал? Не. Задай въпрос. Това е живот, дака убивам тъйта Галя. Да. Добре, нямам живот. Това не е последната въртка. В смисъл за последната. Давай. Трябва още един път, аз още. Не. Да, човек, имам... Не! Да! Искам последното погаса. То се ме отдръща! Да не избягаш. Никога не съм хвърлял труп в Дунава с завързани окора. Не, това не сте го правили вече. Това вече не сте го правили. За какво тигате ръце? За какво тигате ръце? Ма за какво тигате ръце сега? Приели сме го. Правили сме го. Време да ти кажем, че сме серийни убийци. Ти прави ли си? Тя има пранка. Не. Не си дигам ръката. Добре, ти си да караш. Искам аз последно. Добре, той последно вече повече няма. И вече след като знаеш, че сме серийни убийци, след като пъти умираш. Бомбоните бяха отровени. Да. Върколака ще умреш след този клип. Да. Искам последно. Не съм ял до него човек. Брат, той го правихме преди 2 години. Да, човек. Той е мазен пранк и ми харесва.
Чао. Мене, Данчо Това беше пранк. и Върклака. Да, беше пранк. Това беше пранк! Не, Да, беше. това беше всъщност пранк. Измислихме си супер тъпите въпроси, за да можеш да се чувства супер неудобно човека. Вижте го, само го погледнете. В смисъл, чакай малко, само да видя, окей, ждам. И затвори. И погледнете го, само го погледнете, колко е съднат вече. Тъжен е, плачи. Плачи, бе. Добре. И... Мога ли да се изчистя?